Добре дошли в нашето видео за това как да промените имейл подписа на iPhone 15 Pro. Ако това ръководство ви е полезно, моля, абонирайте се и харесайте това видео. Вашият iPhone има стандартен имейл подпис, който гласи "Изпратено от моя iPhone" в имейлите, които изпращате от вашето устройство. Въпреки че това може да е полезно, ако вашите контакти трябва да знаят, че използвате мобилно устройство, може да не желаете да споделяте тази информация или просто да искате да имате различен подпис, вместо да го премахвате напълно. За щастие можете да промените имейл подписа си, като отворите приложението "Настройки". След това можете да превъртите надолу и да изберете опцията "Поща" в това меню, след което да продължите да превъртате, докато намерите опцията "Подпис" в секцията "Съставяне". Сега просто трябва да изберете тази опция и тук ще видите текущия си имейл подпис. Ако искате да я изтриете напълно, просто натиснете в това поле и изтрийте всичко, което се намира там, или ако желаете да я промените, можете просто да въведете информацията, която искате да включите в този подпис. След като приключите, натиснете бутона "Поща" горе вдясно, за да се върнете назад. Имайте предвид, че ако имате няколко имейл акаунта на телефона си, това ще промени подписа за всички тези акаунти. Но ако желаете различен подпис за всеки от вашите акаунти, можете да изберете опцията "По акаунт" тук, след което да персонализирате индивидуално подписите на различните си имейл акаунти. Не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за нашия канал.